Здравейте, аз съм доктор инженер Теодор Тодоров, управител на фирма Реновирай. Фирма Реновирай се занимава основно с укрепителни дейности, като днес сме дошли на един наш обект в София, който вече сме завършили. Укрепителните мерки се състоят в изграждането на носещи метални рамки. Важно е да подчертая, че сме въвлечени в обекта след като са премахнати зидовете. Собствениците са разбрали, че къщата няма как да стои без да има вертикални носещи елементи. Обърнаха се към нас. В рамките на 2 седмици сме направили укрепващата система, която сега ще ви покажем. Първата рамка, която ще ви покажем, е външно изпълнение, укрепване на балкон. Нуждата от укрепването е породена от слабото оригинално армиране на балкона. Преди да бъде укрепен, той вибрираше силно. И като втора причина за укрепването е, че по архитектурен проект се предвиждат едни доста големи закриващи перголи, парапети, които ще утежнят балкона, и то в края на балкона ще добавят около 3 тона. Тоест той нямаше как да понесе бъдещия товар. Специфично за тази рамка е, че сме изпълнили сеизмичен лагер, фрикционен, който се намира в зоната между гредата и колоната. Друго специфично нещо е, че тази колона слиза долу до сутерена на сградата, където сме изпълнили допълнителна стъпка, т.е. имаме нов фундамент в сутерена. Вече сме вътре в сградата. Същинското укрепване. Първият етап от него беше обследването. Задължително трябваше да провериме местата на стъпване на колоните, които сме предвидили, дали под тях е плътен материал, зидария или бетон. Товара в някои колони достига над 10 тона, т.е. трябва да сме сигурни, че няма големи каверни в тези места. Следващ етап, след като сме проверили схемата на колоните, е компютърно моделиране по метод на крайните елементи. Резултатите от него служат за оразмеряване на конструкцията. След като тя вече е оразмерена, имаме крайните типове елементи метални, правиме устойностяване на обекта, след което вече изпълнението. Самото изпълнение стартира с сгъстяване на временното подпиране на конструкцията, което заварихме. Броя на телескопичните подпори не беше достатъчен, част от тях бяха започнали да губят носимоспособност и зидовете на горния етаж се бяха напукали от провисването на плочата, която виждаме в момента отгоре. Това, което целяхме, е да върнем дори минимално нагоре плочата, след което да започнем подпирането с нашите метални рамки. Един много ключов момент от едно подобно изпълнение, включително и това, е след сваляне на временното укрепване да няма вертикално движение на колоните, т.е. отдолу под базите ние сме подляли слабо набъбващ циментов разтвор, като сме се старали да няма абсолютно никакви въздушни джобове под базите. Те са шприцовани отвътре навън. Интересни елементи от укрепването са връзката между гредата и колоната, която е допълнително затворена, за да се осигури стабилност на гредата. Следващия елемент е връзката между гредата и колоната с навивен анкер за бетон. И последният елемент е плътното запълване между гредата, стоманената и стоманобетонната плоча. Като за това запълване бих посъветвал всички колеги да го изпълняват от край до край. Целта му е да се разпредели максимално равномерно товара по цялата дължина на гредата, с което да се намалят огъващите моменти и усилията в нея. По този начин може да оптимизираме оразмеряването. Изпълнението на стоманени рамки е много подходящо за укрепване на стари сгради. Малко по-специфично за този проект е, че, както се вижда, почти всички носещи стени на сградата са махнати и те трябваше да се заместят от метална конструкция. Такива проекти са доста чести в нашата практика. Малко по-голяма трудност беше лошите метеорологични условия по време на изпълнението. Беше студено време, непрекъснато валеше, работеше се на течение, но 2 седмици все пак не е чак толкова дълъг период, в който ние успяхме да се справиме, бих казал, в срок.